И знаете, с решение на Висшия съдебен съд от 20 ноември, госпожа Ханджиева беше избрана за председател и ръководител на Добричкия окръжен съд. През годините, знаете, че ние така работихме добре с вас. Преди 10 години, като тръгнахме, на мен също ми беше много трудно. Никога не съм говорил пред журналисти и човек сега може и добре да си гледа работата в, примерно, като съдия. Ама така с представянето на тая работа пред медиите е малко трудно. През годините, знаете, че аз съм много благодарен и винаги ще го казвам, че съм благодарен на Американската агенция за международно развитие. Вие знаете, че ние станахме два пъти съд модел за тези 10 години, но те в едно направиха две обучения, които бяха само за председатели и то за новоизбрани председатели. Едното беше в Пловдив, другото беше в Благоевград. С Нери Терзиева и Петко Георгиев, да. Значи и двете обучения бяха много ползотворни, защото вие си знаете вашата работа, ние като ви казваме някои неща, смятаме, че ви казваме те както трябва, пък се оказва, нали, че не в цялото ги обясняваме и не винаги може да ги разберете. Особено беше много така добре обучението и в Пловдив, но и в Благоевград, където Благоевград, след като мина обучението, не справиха пред тези телевизионни камери и Петко не задаваше въпроси като журналист за определени дела, нали, които те си избираха двамата с Нери Терзиева и така беше много добре. Така се надявам се, че нови ви съдебен съвет също ще постъпи така и ще обучи и председателите. Тази година бях избрана за председател на окръжния съд. Това са точно 22 години от встъпването ми в съдебната система. Възприех го като следваща крачка, направена в същия момент, когато съм станала въобще съдия. Междувременно съм била младша съдия, районен съдия, окръжен съдия. Сега няма, предполагам, не е необходимо да казвам от коя до коя година. Последните 10 години, както каза господин Енчев, съм заместник-председател на окръжния съд. Реших, че следва да се кандидатирам за длъжността председател, защото смятам, че познавам работата. Тези 10 години в ръководния екип ми дадаха самочувствието да смятам, че мога да се справя с задълженията на председател. Разбира се, има много нови неща. Разбира се, позицията, от която те се осъществяват, вече е съвсем различна. Отговорностите са много повече. Но смятам, че ще изпълня това, което е необходимо. Разбира се, не сама. В много голяма степен разчитам на колегите, с които работя от толкова години. Това са изключителни професионалисти, много етични, много колегиални настроени хора с общи цели между мен и тях. И смятам, че крайният резултат ще бъде добър. Що се отнася до взаимоотношенията с медиите, както каза господин Енчев, нямам никакъв опит в тази област. Трудно ми е, но се надявам, че и с ваша помощ ще преодолея трудностите. Съществени промени няма. Основната задача е да правораздаваме качествено, бързо, прозрачно. Това е била винаги основната задача в нашия съд. Правили сме много стъпки, за да я следваме и да я постигнем. Ще продължим по същия път. Промени, да, в движението на делата, но те са такива административни някои промени, които съм замислила, но все още не съм решила точно как да ги осъществя.